нещата отиват в обратната посока. Понякога се нуждаеш от правилна насока, която да те води през целия ти живот. Мечта, на която ти сам трябва да си пилот. Да, обаче не винаги стоят така нещата. Има дни, в които ставаш равен за земята, но дори с трион да ти отрежат краката, ще станеш отново прав, за да си спътнеш мечтата. Защото борбата не спира докато не умреш. С воля можеш да живееш 100 години, ако щеш. Слушай, часовника продължава да тик-така. Тръпките побиват, че отново изпускаш влака. Страх, че мястото в купето друг ще заеме. Същото време си уморен, искаш да спреме. Докато пораснеш, ще си просто малко семе. Изгубеният миг ще се превърне в най-голямото ти бреме. Би ли сторил това, което ти е в главата? Би ли стъпил здраво на земята? Би ли дал мило и драго, за да се качиш на следващо стъпало? Би ли сторил това, което ти е в главата? Би ли стъпил здраво на земята? Би ли дал мило и драго, за да се качиш на следващо стъпало? Събуди се, не заспивай по средата на играта. Очите отворени широко и нависоко вдигната главата. Хвърляй на земята всичко станало до тук. От стара наковалня превърни се в златен чук. Влез в ритъма и стреляй рязко напред. Откърши парче от заградилия телет. Можеш да стигнеш по-далеч, отколкото желаеш. Направи крачка и спирай да гадаеш и да мислиш защо го правиш, защо се бориш. Продължи напред, нова страница опитай да отвориш. Знай, че по пътя просто може да се спънеш. Трябва да продължиш, а не да се огънеш. Не трябва да ти пука, че до устата се окаля. Изправи се, виж как тинята се сваля. Ако всичко се парзаля, защото е валяло, ще те питам, би ли се качил на следващо стъпало? Би ли сторил това, което ти е в главата? Би ли стъпил здраво на земята? Би ли дал мило и драго, за да се качиш на следващо стъпало? Би ли сторил това, което ти е в главата? Би ли стъпил здраво на земята? Би ли дал мило и драго, за да се качиш на следващо стъпало? Би ли сторил това, което ти е в главата? Би ли стъпил здраво на земята? Би ли дал мило и драго, за да се качиш на следващо стъпало? Би ли сторил това, което ти е в главата? Би ли стъпил здраво на земята? Би ли дал мило и драго, за да се качиш на следващо стъпало? Би ли сторил това, което ти е в главата?